всички, здравейте, здравейте! Радвам се, че съм част от това красиво, красиво тържество, красиво общество, хубаво облечени, хубаво подредени, усмихнати хора, дано изглеждате и така, както изглеждате, така и да се чувствате. Благодаря ти за тази целувка. Връщам ти я веднага. Веднага. Дайте да почнем да броим сега. Едно, две, три, четири, пет! Ще кажете, що го правим това? Що се държим на Лудничево? Щото сме луди? Затова се държим на Лудничево. Скъпи приятели, защото това е гала вечерята по случай вашето дипломиране като колористи. Защото във време трудно, колкото днешното Кристиано в Рома успя да осъществи двата си ексклюзивни проекта. Alpha Parf New Generation и Best Color Masterclass. Като в рамките на 2 месеца абсолютно безплатно обуче над 180 талантливи фризьори в 10 града на страната. Добър вечер, приятели, скъпи гости и партньори на Кристиано в Рома Груп. Бонасера, спетабили оспити да Италия. Добре дошли на официалната церемония на Academy Weekend Graduation. Особено горда съм, че ознаменуваме финала на два изключително успешни проекта, които ни дадоха възможност в рамките на по-малко от 2 месеца ние заедно с нашите технически екипи от Alpha Parf и Best да обучим над 180 фризьора в 14 различни точки на страната. И това, ако не е успех, благодаря ви! Благодаря на всички! Момичите и момчета, вие днес бяхте неузнаваеми. Наистина показахте, че развитието няма граница. И аз се надявам следващия път, когато се срещнем, да видим вече следващото ниво. Защото вие вдигнахте летвата страшно много. Сега нали си давате сметка, че очакванията към вас са още по-високи? Си, а са хора със страхотни сърца. Защото знаем, че един човек може да бъде много добър в това, което прави, но ако не знае как да го предаде на околните, той губи голяма част от таланта си. Тези хора се раздадоха безрезервно за вас в рамките на 2 месеца, споделяйки техните знания и умения. Много фирми и скъпи приятели правят агресивни промоции, подаряват продукти. Ние решихме да ви подарим знания. И знам, че това ще остане най-безценния подарък. Наред с тази страхотна инициатива, нашите технически екипи се отзоваха и на многото други благотворителни инициативи, които компанията реализира, защото паралелно с нашата основна търговска дейност, ние сме партньор и на много благотворителни инициативи, защото в крайна сметка нашата същност като хора се изразява в това ние да помогнем на тези, които не са били толкова щастливи, не са имали толкова късмет в живота. Благодаря на всички, които отвориха сърцата си и се включиха в последните две инициативи, които реализирахме, съвместно с президентската институция и с ордена на Малта. Благодаря ви за това, че ни следвате винаги и сърцата са ви винаги толкова широко отворени.
Това огромно благодаря е към всички от техническите екипи на Християна Фром Академи и всички гримьори, които гримьори на Християна Фром Академи, Борислав Соколов Бони, успя да организира за тези инициативи. Моля ви отново тук. Тези мечета да бъдат наистина символа на доброто сърце, на това, което безспорно отличава спрямо всички професионалисти. За да бъдеш добър професионалист, преди всичко е важно да бъдеш добър човек. И ние сме. Така че благодаря ви, колеги, за това, че безрезервно сте с нас и да си пожелаем наистина още много вълнуващи срещи, за да може ние да направим щастливи безброй деца, които очакват срещите с вас. Благодаря ви!